Най-накрая осъществих този проект, който се беше превърнал почти в мечта. Хайде да видим как се прави цяла маса от епоксидна смола. Като за начало почистваме масата и подготвяме тапите, които ще използваме за декорация. Аз лично исках да има малко ръбче и затова нарязах тапите доста натънко. След като сме готови с предварителната подготовка, преминаваме и към смолата. Както съм ви казвала и преди, изключително важно е да спазвате инструкциите на производителя, за това четете внимателно опаковката и ако трябва се консултирате с продавача, от когото я купувате. Разливаме на тънък слой и изчистваме мехурчетата, които може да са се появили от самото разбъркване на смолата. Това се прави най-добре с горелка. След това преминаваме към подреждане на тапите, докато ни хареса начина, по който изглеждат. Обикновено времето за работа е поне час, дори с някои смоли може да бъде и 4 часа, така че действайте бавно и спокойно. Това не е бърза работа и бързането в никакъв случай не помага. Отново изчистваме мехурчетата, ако са се появили нови, и оставяме да изсъхне. Целта на това занимание беше тапите да не плуват в смола, а да може хубаво да залепнат за дъното. След като смолата е постегнала, преминаваме към добавянето на златистото фолио. Освен него, реших да добавя малко златен прашец или също така наречен златен пясък. След което сме готови да залеем с втори слой смола. Оставяме отново да изсъхне поне 12, даже по-добре 24 часа и заливаме трети слой. След което добавяме и финишен слой. Изработката на тази маса се оказа изключително предизвикателство и за нервите, и за търпението, и за стабилността на ръката ми, но тя вече е готова и нека да видим как изглежда в хола. Това е финалният резултат. Добавям допълнителна декорация, разбира се, чаша вино и свещ от анита и вече спокойно мога да седна да почивам до новата си маса.